Сега отиваме към една история като от филм. Жена оцеля след, забележете, 72 часа без храна и вода, при това в планината. След тридневно издирване откриха 66-годишната Василка, която е била в вила в столичния квартал Сеславци. Но вместо да се върне към дома си в Челопечене, в последствие обърква посоките и се озовава чак при Своге, на 40 км от мястото, на което е била първоначално. Гория Николова ще включим сега с подробностите, за да разберем какво всъщност се е случило и в какво състояние е Василка след 72 часа без храна и вода в трудни условия в планината. Добро утро, Гори! Добро утро. 72 часа без храна, без вода, 72 часа в издирвателна акция на всички спасителни екипи, пожарна, полиция, доброволци. Така завършва историята благополучно. Василка в момента е в окръжна болница Света Ана и е в добро състояние. До мен обаче е дъщеря и Ралица Маркова, която подава сигнала до полицията. Как вие разбрахте, че се случва нещо с майка ви и как тя се изгуби в гората? Ами, разбрах, че се случва нещо с майка ми, тъй като тя последно ми каза, че се прибира към Челопечене и че пада батерията на телефона и да оставя ключовете от къщата, за да може да се прибере в къщи. След това вече нямах никакъв контакт с нея. След като си изключи телефона, се притесних доста. Къде е била тя? Защо се намирала на това място? Ами, тя отива с компания на вила да пият в гората. Уж всичко беше окей. Не предполагах, че ще има някакви проблеми, но ето, всичко се случва. Какво си помислихте вие, когато каза тя, че и пада батерията на телефона? Ами, помислих си, че може би скоро ще си дойде, но минаха доста часове, нея нямаше и реших да търся вече хората, с които е била. Те какво ви казаха? Ами, те ми казаха, въпросът беше, майка ти при теб ли е? Тъй като аз направо като чух това нещо, изпаднах в шок и викам, как така, майка ми къде е? Смисъл, майка ми трябваше да е с вас. И оттам насетне вече подадох сигнал на 112 и към районното. Как реагирах от полицията в момента, в който отидохте? Веднага ли започнаха издирвателната? На момента, буквално на момента, започнахме да пишеме какво става. Даже писахме в рамките на 10 минутки, за да стане всичко по-бързо. И оттам насетне вече тръгнахме към Сесовци. Не, мисля, че към Кремиковци. И оттам почнаха да се качват нагоре към гората. Докато са минавали часовете, това са 3 дни, вие какво си мислихте през това време? Ох, ами, доста неща ми минаха през главата, честно казано. Не оставях много лоши мисли да минават. И гледах да съм в движение постоянно и да я търся. И то така и стана. Смисъл, от село на село обикаляхме. Освен вас, всички спасителни екипи са търсили. Нека да чуем какво казаха и от Пето район, но за цялата издирвателна акция в продължение на 72 часа. Колеги от Пето районно, заедно с служители на гражданска защита, на пожарната, вечерта отидаха, качиха се, търсиха без резултат. На 21-ви продължихме да я търсиме вече с служители на криминална полиция от Пето районно, на сектор охранителна полиция. Куче ползвахме, но също нямаше резултат. Гледахме по стъпките в кълта, където е стъпвала, на къде се е движила. Имахме 3 предполагаеми маршрута, направихме 3 групи. Имаше го като предположение това, че ако я намерим, вече може да е починала, защото тази жена все пак е изкарала 3 нощи в планината, без храна, без вода. Първия ден е пила вода от поточето, после не е можело да става. Импровизирахме и с подръчни средства правихме носилка от склони, дървета, връзки за обувки. С тази носилка я предвижихме на едно разстояние около 5 км. Василка в момента е в болницата. Сподели ли ви тя какво се е случило? Помни ли от времето, което е прекарала в гората? Точно на къде е тръгнала и какво се е случило? Ами, почти мисля, че всичко помни. Каза, че объркала просто посоката и е хванала нагоре към село Огоя, където последната й локация е била. Как е оцеляла в продължение на 3 дни? Ами, ориентирала се да върви по реката. Пила е, мисля, че първия ден от реката вода и след това вече и тя няма много спомени. Каза, че е вървяла, падала, ставала и така. Намерили се в храстите, казаха полицаите, не могла да се движи ли? Да, какво? Да. Тя даже каза, че тогава вече си опънала кърпата, легнала е на кърпата и те мислят, че по кърпата се е познали, тъй като тя е бяла. И с биноклите там се е видяли.
опасно място, срещала ли се с животни, видяла ли? Да. Каза, че било доста страшно през нощта. Каза, че даже вълк е имал до нея. Катерички, вика, прескачаха. И ми каза, че било малко като на сън, но всеки момент си е мислил, че ще умре. Събужда се, отново вика, жива съм. И продължава, какво да прави жената. Можем ли да го наречем късмет? Направо си е късмет. 3 дена сама в гората, аз ако бях лично, едва ли щях да оцелея. Радваме се всички, че тази история е завършила добре и да се надяваме, че няма и да се случва повече. Очаква се в средата на седмицата Василка да бъде изписана от болницата. Ами бързо да се възстановява, това ще й пожелаем. Глория Никол.